Днес е 25 декември, събота, часът е 6:15. Вие сте с предаването Бъклица и Дрян лайв. Аз съм Петранка Диоманова. Мои гости днес са Гицо Петров, здравейте, и госпожа Баджакова. Темата на днешното предаване е за и против хомосексуализма в България. Аз съм Петров. Приятно ми. Твърдо за. Твърдо за всичко. Аз преди да започна искам да се представя малко. Казвам се Баджакова и съм майка на 8 деца. И искам да ви кажа, че ако хомосексуализма беше естествен, както се опитват да твърдят нашите опоненти, тогава как аз бих могла да рода тези деца и да допринеса за здравия дух и устой на нацията и разбирате ли, това нещо е абсолютно противоестествено, тъй че аз не знам въобще за какво дебатираме тук. Това не би трябвало да подлежи на дебат дори, защото тези неща те подкопават здравите патриархални устои на нацията ни и на българщината. Аз съм донесла тук в студиото като доказателство, абсолютно научно, обективно и неутрални доказателства от Американската асоциация за борба с гъзните кисти и за борба с хомосексуализма и за повишаване на моралът на обществото. Така, статистиката, само един момент. Един хомосексуалист има средно 5448,2 партньора месечно, сексуални. И вие, ако се опитвате да ми кажете, че това нещо е нормално и че това нещо ще ни запази като нация и като общество, аз просто бих ви си смяла в лицето. Какво ще отговорите? Какви лекарства да взимам? Изпитан метод за лечение, който още от времето на прабаба ми. Значи студени вани по 2 пъти на ден, ракияни компресии, също чай от лайка с бром. В ухото операторът ми казва, че всъщност имаме въпрос от зрител и той пита на гей парада това лято в София. Какъв беше вашият костюм, защото той се съмнява, че ви разпознава? Цикламен на небесно-кафяви точки. Вие какво представлявахте? Някакво животинче или? Един ходещ щраус. Аз искам да кажа, че на това лято, на този срамен акт, който организираха хомосексуалистите, аз лично изпратих 3 ми големи сина на 19, 22 и 23 години съответно, които са в една много добра родолюбива организация, наречена Български национален съюз и Кръв и чест. Те така малко си обръснаха главите, което и сега мода е, знаете ги младите. И лично аз им приготвих като добра майка бутилчиците с бензин и съм горда, че те хвърлиха тези бутилчици по дегенератите, като този господин срещу мене. Искате да кажете, че вашите синове са скинари и вие ги поощрявате? Не скинари. Моите синове са патриоти и родолюбци и хубави момчета, които се грижат да остане българщина за идните поколения, а не да се разваля от дегенерати. Уважаеми зрители, искаме да допълним само няколко кадри. След като нашите гости напуснаха студиото ни, в момента изчакваме да излезе господин Петров. Очакваме госпожа Баджакова разгневена да го последва, да видим какво ще се случи. Ето я и нея. Внимателно наблюдавайте ужаса, който... Уникални кадри от събитието наблюдаваме. Това е бой между една разгневена лелка и един гей.